Юго-западния университет е млад университет, 40 годишна история има и през това време сме използвали различни стратегии за привличане на чуждестранни студенти. Тази година е малко по-различна от останалите, от гледна точка на това, че се опитваме да привлечем все повече студенти от чужбина, насочваме вниманието все повече към чужбина. И от тази гледна точка се опитваме да използваме сътрудничество, което установихме с HECS, за да може да осъществим тези свои намерения. За сега се радваме на изключително добър успех като университет. В Югозападния това са 30 професионални направления. Тоест изключително богат спектър и това е класическата университетска структура, класическото понятие за университет. Изобщо изключително широка гама и тази гледна точка интерес за сега, слава Богу, не е липсва, както от страна български, така от страна чуждестранните студенти. Се надяваме този интерес да продължи благодарение на сътрудничество, което вече споменах, имаме с HECS. Югозападен университет може да прозвучи като реклама, но в крайна сметка е уникален университет с това, че за разлика от другите университети, аз с това започнах, той е сравнително млад университет, което означава, че там е подходено по доста различен начин при създаване на базата и да речем, ако има университети, които едната сграда на едното място, другата на 10 км, общежитието на другия край на града, нали, визирам повечето от Софийски университети, в Българград се оформя един истински студентски кампус, тъй като там е университета, там е университетската библиотека, там са основните корпуси, там са общежитията фактически, понятието университетски кампус, там е осъществено в пълен обем. На германски граждани разчитаме, тъй като тук има локализирани изключително много чужди общности. Доколкото знае, броя на турските студенти в Германия никак не е малък. Така че това е един огромен пазар и затова ние насочваме вниманието си към него. Още повече, че предварителните проучвания и на HECS и нашите показаха, че тук потенциално можем да разчитаме на интерес. За сега контактите го показват и разчитаме от есента да видим какво ще покаже в бъдещето.